И ето ни отново. Точно след 2 години сме на същото място, пред същата спираща дъха гледка. Докъдето ти поглед стига, се простират планини. Всичко е зелено, просторно, всичко е в синхрон. И нашата мечта вече започва да се сбъдва. Върви ремонта на първата къща. Преди много години тук е кипял живот. После хората полека-лека са си отишли. Изоставили са тази красота. Сега е наш ред да възродим това село, да върнем живота тук и да останем.